Учени от Нова Зеландия изсипаха в океана 750 литра синтетична кръв, за да примамят 14-метрова женска акула. Заедно с кръвта биолозите бяха поставили и примамка, която прилича на труп на кит. Първи на мястото са пристигнали няколко мъжки акули. Експериментът трябва да помогне на изследователите да проверят така наречената теория на кралицата. Въз основа на тази теория, около репродуктивните женски се формират генетично различни кланове от големи бели акули.